Барокът синтезира явления от предишните две културно-исторически епохи, от Ренесанса и от още по-предишната, тази преди Ренесанса, т.е. от Средновековието. Барокът е една много контрастна културно-историческа епоха, съдържаща в себе си полярни положения. От една страна имаме силната религиозност, която сродява тази епоха типологически с средните векове. От друга страна пък стремежа към опознаване на този свят. Стремеж, който много силно заявен беше в предишната културно-историческа епоха, тази на Ренесанса. Опознаването на света продължава. Ренесансовият човек започва да опознава себе си, започва да опознава околната среда. Все повече и повече разширява този свой интерес. Тази околна среда, опознаването на околната среда обхваща все повече и повече явления. Това опознаване е в един момент вече географско опознаване на околната среда. Тогава се открива и Америка. Астрономично, ако щете, опознаване на космоса. Това всичко продължава. Продължава в бароковата епоха. В бароковата епоха се издигат много големи имена на учени, но те са учени от една страна, от друга страна това са в повечето случаи вярващи хора. На тях опознаването на света на човека, иманентния свят на човека, който става много широк, и съчетаването на тази дейност с религиозната вяра, за тях това не представлява абсолютно никакъв проблем. Това е типично за бароковия деец на културата. Кеплер, като велик астроном и математик, разбира се, трябва тук да бъде споменат. Галилео Галилей, когато всички познаваме. Той повтаря по един много настойчив начин коперниканската идея, хелиоцентричната идея, която за хората от това време далеч не е била напълно наложила се. Можем и Нютон да споменем в тази връзка тук. Има един много голям учен, немски учен, йезуит от това време, слабо известен в България, Атаназиус Кирхер. Той живее от 1602 година до 1680 година. Атаназиус Кирхер. Виждате, че целият му живот е ситуиран в бароковия 17 век. Той е универсален учен. Полихистор, както се е казало тогава на тези универсални учени. Може би последният голям полихистор. Феноменален ум, който се умява да се занимава с много странни области от рода, например, на ориенталските езици. Значи той на вас ви е колега по някакъв начин. През проблемите на Древен Египет, през проблемите на биологичния свят, стига до астрономията. Но какво ли още не обхваща? Въпроси от лингвистиката, от историята. Една необятна душа, един огромен дух, който се умява да поеме един фантастичен обем знания и да се занимава и да пише върху тях. Той написва и редица съчинения. Той, например, е много виден музиколог от 17 век, един от най-известните музиколози на 17 век. Показателен в много отношения за бароковата личност, съчетаващ разнообразни типове материя в себе си, в своята дейност, в своите занимания, в своята творческа продукция. Той, например, написва една книга в средата на 17 век, 1650 година, Музургия универзалис, на латински името, Музургия универзалис, няма как да го преведем.
една музиковедска творба, едно музиковедско съчинение, в което освен описването на различните инструменти и какво ли още не от сферата на музиката, към края на тази своя книга той си служи с една метафора, с един символ на света. Тоест той свързва представата за много странния, сложен, но и дълбоко вътрешно хармонизиран Божий свят с инструмента орган. Както органът е краля между инструментите, както той включва фактически всички възможни тонове по височина, искам да кажа, и най-високите тонове, които се използват в музиката, и най-ниските. Както той включва в себе си и най-малките свирки, защото това са тръби, свирки фактически, и най-гигантските такива, както органът, значи, се докосва до полярното, до най-малкото и до най-голямото, до микросвета и до макросвета, като ги обема тях. По същия начин Божия свят е организиран. По същия начин Божия свят включва микроявленията и макроявленията, но всичко това в един вътрешен порядък. Ето една отново средновековна идея тук се актуализира. Първа идеята е за това, че светът е Божий, Орбис, Дивинус, свят Божий, Божий свят. Второ, че този Божий свят е организиран по най-прецизен начин. Идеята за рекс, значи е вездесъща, ордо на латински. И трето, че Бог ръководи този феноменален, този вътрешно хармоничен, този организиран и неповторим свят. Бог го ръководи. Пак се връщаме към метафората на Атанасиус Кирхер, този световен орган, на него свири единствено и само Бог. Бог е органистът, Бог е музикантът. Ето как с музикалните представи се показва една вселенска идея. Епохата на барока, казахме, синтезира характеристики, които ние посочихме, когато разглеждахме средните векове и Ренесанса. Изучаването на света от една страна и идеята за това, че този свят е Божий, че той е хармонизиран, че той е организиран, че Бог е ръководителя на този свят. Тази втора идея може да бъде видяна и в сферата на музиката, тъй като музикантите от барокната епоха като цяло са силно религиозни хора. Най-големите от тях подписват своите партитури, своите произведения с една от двете латински формули, или соли део глория, което значи слава само на Бога, слава само на Бога, или omnia ad maiorem Dei gloriam, всички неща за Божия слава. Значи, само слава на Бога или всички неща за Божия слава. С тези формули са си служили Йохан Себастиан Бах, най-великият бароков композитор. Също и един по-малко известен на немузикантите, но също едно много голямо име, Хайнрих Шуц. Хайнрих Шуц и други музиканти, други композитори. Много са връзките, които може да се прокарат между религиозността на композиторите, между определени специфики в техните произведения, чрез които тази религиозност също се проявява, и религиозността като една много характерна черта за бароковата епоха. Може би това бихме направили в един бъдещ час, когато ще се занимаем малко по-близо с Йохан Себастиан Бах. Но аз ще ви кажа още нещо в тази насока сега. В съзнанието на музиканта от това време
не само композитора, но и изпълнителя, инструменталиста, певеца, съществува едно такова положение. Има един небесен хор, ангелски хор, който постоянно, който вечно слави Бога. И музиката, която тук на тази земя възниква, която се създава от надарените от Бога музиканти, надарените от Бога музиканти схващат своя талант като дон Дей, като дар Божий. Таланта да създават музика. Значи, музиката, която те създават, е един вид бледо копие на небесната музика, на музиката, която се пее от този небесен ангелски хор. Надеждата обаче, упованието обаче на музиканта, композитора, инструменталиста, певеца, който от сърце упражнява това свое признание тук на земята, е това, че един ден той ще се присъедини към този небесен хор. И музиката в някакъв смисъл е онзи човешки език, който най-директно пресъздава религиозните чувства, или чрез който човек може по най-пряк начин да слави Твореца. Още и това ще ви кажа. Музиката, и това също сродява барока с средните векове, музиката е едно изкуство, което може да бъде сведено до числови съотношения. Сега в първи момент това може да ви изненада. Ще си кажете, отде на къде математиката, тук ще е вплитане в тоновото изкуство. Да, обаче в съзнанието на хората от средните векове, а това е една стара петагорейска идея, в съзнанието на хората от средните векове, а ето тук сега се оказва, че и на хората от бароковата епоха, числото стои в основата на музиката. Затова, защото съотношенията между отделните тонове, те могат числово да бъдат изразени.